Здравейте! Това видео е за плетка, която сигурно сте виждали на брандови пуловери и блузи, като тази на снимката. Те, разбира се, са плетени на машина. Кройката на блузата е много лесна за изпълнение. Предницата и гърбът са два правоъгълника. Може да се изплетат заедно в кръг до отвора на ръкава. Ръкавите са леко стеснени надолу и може да се изплетат отгоре надолу, отдолу нагоре или в кръг. Деколтето е лодка, има бие еластична плетка 1 на 1. Основната плетка е леко ажурна, семпла, стилна и елегантна. Схемата на плетката е от 5 биримки и 4 реда, 3 от които се плетат еднотипно, повтаряйки бримките на долния ред. На мостата броят на бримките е кратен на 5 плюс 2 за симетрия и 4 крайни. В основата на плетката са тези ажурни пътечки с два варианта на изпълнение, които ще ви покажа. В края на видеото ще обясня особеностите на плетене в кръг. Започваме от лицевата страна. Първи ред от лицевата страна. След двете крайни бримки плетем 2 лицеви, една опакова и стигаме до ажурната част. Тук са двата варианта на изпълнение. Единият е 3 реда един след друг да правим наметка, натрупвайки наметките на тази бримка, което затруднява плетенето. Аз ви предлагам втори начин, по който ще ви показвам. Изплитаме бримките на всеки ред и на четвъртия ред изплитаме бримката 3 реда надолу. Така че сега плетем 2 лицеви, опакова, лицева, опакова. 2 лицеви, опакова, лицева, опакова. Втори ред от опаковата страна. Тук плетем, гледайки долния ред. 2 опакови, лицева, опакова, лицева. 2 опакови, лицева, опакова, лицева. Трети ред от лицевата страна. Продължаваме да плетем като в долния ред. 2 лицеви, опакова, лицева, опакова. 2 лицеви, опакова, лицева, опакова. Стигаме до четвърти ред от опаковата страна. Тук имаме 3 изплетени реда в ажурната част. И сега ги изплитаме последния начин. 2 крайни бримки, 2 опакови, лицева. В ажурната част трябва да влезем в тази бримка от зад напред. Изплитаме една опакова. Изпускаме тази. След което лицева, 2 опакови, лицева. Пак сме в опаковата бримка, 3 реда надолу, една опакова. Лицева, 2 опакови, лицева. Друг вариант на изпълнение е да пуснете бримката, да я подхванете с лявата кука и тогава по-лесно се изплита. Лицева, 2 опакови, лицева. При плетене в кръг редове 2 и 4 са различни и изглежда така. Втори ред плетем 2 лицеви, опакови,
кува лицева опакова. А в четвърти ред, който изплитаме тази бримка, плетем така: 2 лицеви, 1 опакова, 1 лицева, 3 реда надолу и 1 опакова. Представих ви една много стилна плетка с нежна текстура и красив релеф, идеален избор за лятото. Горещо ви я препоръчвам. Благодаря ви, че бяхме заедно. Ако харесвате това видео, натиснете бутон лайк. Абонирайте се за канала и за известията, за да гледате всички мои видеа. Пожелавам ви вдъхновение, плетете с любов и бъдете щастливи. До скоро!